السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днес за този последовател ще разказвам първо име Хазрат Саиб бин Усман разияллаху та'ала анху, нека Бог да стане доволен от него. Неговото отношение племе Джума и той на Хазрат Усман бин Мазун разияллаху та'ала анху, той беше неговия син. Майка Хола бинт Хаким беше и той приел исляма в началото. Той стана мусулманин. Хазрат Саиб бин Усман от своя баща и чичо с Сузама. Втори път той беше преселването към Хабша. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям след преселване в Медина, Хазрат Саиб бин Усман и Аса бин Сурака Ансари ги прави събратия. Него съпоменаване, че той беше от тези последователи, които хвърлили лък. Саиб бин Усман в битката Бадър, Охот, битката Хандак и в другите битки той участвал с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. В битката Буад пророк саллаллаху алейхи ва саллям го прави глава в Медина. Битката Буад, който стана във втори хиджри, Хазрат Мирза Башир Ахмад се пише за това, че в месец Рабиул Аввал, в крайни дените или в началото на Рабиул Сани месец, пророк саллаллаху алейхи ва саллям от Курешите получил някакви новини. Той вземайки една група от преселваните хора, той излиза от Медина и на Саиб бин прави на него глава в Медина, но нямаха Курешите и до мястото Буад той пристигна и се върна оттам. Буад беше 48 мили от Медина. То е една планина до планината Джохена, племе Джохена. А Саиб бин Уман в битката Ямама той стана мъченик. В хилафът на Хазрат Абу Бакр 12 хиджри и беше тази битка. Той получил един лък и след това той стана мъченик. Той беше 30 годишен, когато стана мъченик.
Следващия последовател Хазрат Замра бин Амр Джохани. Замра разияллаху анху баща му Амр бин Ади беше и след това някой казват неговия баща беше Бишр, племе Бану Тариф беше племе и някой казва племе Бану Сайда Халиф беше и който беше племето на Саад бин Убада. То Халиф означава, че беше договор между тях беше, то те ще помагат един на друг. Тези племена. Алама ибн Асир в книгата си пише, че няма разногласие. Бану Тариф е един клон от Бану Сайда. Хазрат Замра в битката Бадър и Ухуд участвал и в битката Ухуд той стана мъченик. И след това ще разказвам последовател Хазрат Саад бин Сухейл. Хазрат Саад беше от Ансар последователи. Някой казват неговото име Саид бин Сухейл беше. Хазрат Саад в битката Бадър и Ухуд участвал, но имаше една дъщеря, се казваше Узайла. Толкова знаем за него само. И след това Хазрат Саад бин Убейд, който беше участвал в битката Бадър. Саад бин Убейд в битката Бадър, Ухуд, Хандак и във всичките битки той участва с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Неговото име някой казват Саид. Той известен беше с името Кари. Абу Зайд беше неговия кратко име. Зайд беше от тези четирима последователи, които от ансарите в времето на пророк саллаллаху алейхи ва саллям се събираха Корана. Неговия син Умейр бин Саад в времето на Умар разияллаху анху беше глава на една част на Сирия. Саад бин Убейд във времето на пророк саллаллаху алейхи ва саллям в масджид Джамията Куба той беше имам. Хазрат Абу Бакър и Умар разияллаху анху в тяхният хилафът той също беше имам. Хазрат Саад бин Убейд разияллаху анху в 16-та година на преселване в битката Касия той стана мъченик. И когато той стана мъченик беше 64 годишен. Хазрат Абдурахман бин Лейла каза, тази битка беше в 13 хиджри. В това Саад бин Убейд маните имаха много вреда. Те малко назад. Тогава Умар каза, че пита на него, имаш интерес да прави джихад в Сирия. Там мусулманите имат много вреда от враговете си. Ако имаш желание, отивай там. И тази вреда, която ни имаме, и враговете имат кураж. Аз Умар каза на него, че може би ти ще победиш на тях, защото мусулманите имаха вреда. Това Умар каза, че ако това опътнение или сражение, ако имаш да превърнеш в победа, това за Саад каза, че няма да отида на тази земя, откъдето се върнах и ще излиза на тези врагове, каквото те искат да вършат с мен в битката. Те победиха. Това Саад бин Убейд пак се върна в Касия и той стана мъченик там. Хазрат Абдурахман бин Аби Лейла каза, че за Саад бин Убейд той посвети на хората и каза, че утре ще воюваме с враговете, утре ще стане мъченици. И да не измиете кръвта от нашия тела и освен тези дрехи, които ние ще носим, няма да
ни дадете другите дрехи. В една битка, в една после проповеда аз разказах, сега пак ще разказвам за малко за тази битка, както ви, че битката Джисър. До реката Фурат при мусулманите ираните беше, от мусулманите глава Хазрат Абу Убайд Сакафи беше, от ираните Бахман Джадвия беше глава на ираните. Мусулманите бяха 10 000 и ираните войска беше 30 000 и 300 слонове имаха в до реката Фурат. Там имаше река. Двете групи не се воюваха. Че двама решиха, че Джисър един мост построиха. Заради тази мост те казват битката Джисър. Когато беше приготвена мост, Джадия каза на мусулманите, че елате пари нас или ние да позволите ние да идваме пари вас. Абу Убайд мислеше, че мусулманите войска да отива на другата страна на реката и главата на войска Хазрат Салид, той не беше с този свет, но Хазрат Абу Убайд прекачи река и така нападна на неверниците. След малко така воюваха. След това Бахман Ядвия, когато гледа неговата войска отива назад, те ираните отиват назад, той каза, че слоновете да идват напред. И когато слоновете идваха, мусулманите войска отиваше тук на там. Аз Убайд каза на мусулманите: о хората на Бога, нападете на слоновете и режете носовете им. Аз Убайд каза, той напреда и той нападна на един слон и режи носа на слона и много режиха крака и носове на слоновете. Абу Убайд той стана пред на един слон. Той режи слона на този носа на този слон и той дойде под краката на този слон и така стана мъченик. Следом, когато Абу Убайд стана мъченик, 7 хора възеха знамето на мусулманите в своите ръце и така станаха мъченици. 8 човек беше аз Мусанна, който въземайки знаме на мусулманите воюва с враговете и мусулманите отидоха тук на там. Когато хора гледаха 7 амири глави станаха мъченици, мусулманите така и там отидоха. Някои мусулманите падна в река и Мусанна стана ранен и воювайки той от река Фурат се върна и мусулманите много имаха вреда. 4000 мусулмани станаха мъченици и ираните бяха 6000. Техните войници станаха мъртви. Затова беше тази войска, че ираните нападнаха на мусулмани много пъти и мусулманите искаха да ги спират. И след това ще разказвам Хазрат Сахал бин Атик. Неговото име Сухел също разказват. Майка му Джамила бинт Алкама беше. Хазрат Сахал бин Атик съседен се ансари. В Бейт Акба Сания той участвал. В битката Бадър и Ухуд той участвал. След това ще разказвам Хазрат Сухел бин Рафи. Хазрат Сухел отношението му племе Бану Наджар беше. Тази земя, където построиха джамията Набви, това той и неговия брат Хазрат Сахал притежаваха. Негова майка Зуайба бинте Сахал беше. Хазрат Сухел битката Бадр, Ухуд и Хандак, във всичките битки той участвал с пророка саллалаху алейхи ва саллям.
и в хилафът на Умар разияллаху анху той почина. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, разказвайки за неговото преселване към Медина, а Муслим Ауд, където пише, това ще ви представя, той пише, когато той влиза в Медина, всеки желаеше, че вие да остане, саллаллаху алейхи ва саллям, да останете при него. В където кемилите отиваше, там всичките семейства излязоха пред домовете си и те казаха добре дошли и казаха, че пророка саллаллаху, това е нашата къща, това са нашия имот, това са нашите живот, който ние ще представим пред вас, о нашия пророк. И ние ще защитаваме на вас, вие да останете при нас. Някои хора идваха напред и взеха на камилата, че вие да сядете при тях, но Пророк даваше отговор, че изоставяте камилата ми, тя днес от Бога, където Бог ще му заповядва, ще на нея заповядва, там тя ще седне. Там тя ще стои, където Бог ще желае. В една до зимите на Бану Наджар камилата остана. Пророк саллаллаху каза, че Бог това желае, че ние да останем тук, тази земя. Кой притежава? Това беше на няколко сираците. Тяхна глава дойде и каза, това е земя на този сирак и този сирак. Пророк саллаллаху, аз няма да взема това имущество без пари. Той построи там джамия и къщата си. Той купи тази земя. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахим в книгата Сират Хатун Набиин така пише, че най-първата работа построене на джамият Наби беше, където седна камилата му. Двама мусулмани деци, Сахал и Сухайл, притежаваха тази земя, който глава беше на тяхна Асад бин Зурара. Това беше едно открито място. Няколко дървета за формите имаха там. Една или двама дървета. И имаха няколко къщи, където не живеше никой. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям купи тази земя и хареса тази земя за своята джамия и къща, и в 10 динара те купиха и поправяйки тази земя и режейки дървета, така простроиха джамията Наби. В една традиция тази пари Абу Бакр Сидик разияллаху анху дал тези пари за тази земя. Пише, че поправяйки тази земя и режейки дърветата, започна построенето на земята Наби. Пророк саллаллаху се молейки и основи на тази земя, както в джамията Каба последователите работиха като работниците. Понякога пророк саллаллаху алейхи ва саллям също участвал. Понякога вземайки туклите, Хазрат Абдулла бин Раваха Ансари него тази поема. Пейха тази тежост не е за търговия за Хайбър, който с камилите идва. О нашия Бог, тази тежост е за страх от теб и чистване пред теб, който заради теб ние носим. И понякога последователите призоваха тази поема. О нашия Бог, наградата е от теб в следващия живот. За теб дай милостта си на ансари мухаджирин. Когато ансарите рецитираха тези стихове, понякога пророк саллаллаху алейхи ва саллям също с техния глас, се имеше със своя глас, с много труд
тази джамия беше построена с камените и тухлите построиха. Тази правиха с в този замане, в този епоха беше навик, че поправейки пилерите и с стените правиха с тухлите и камените и на покрив беше от формите и там бяха пилерите от формите и този мембър, където пророк саллаллаху алейхи ва саллям насеше проповед, един стон, където пророк саллаллаху алейхи ва саллям стоеше до това пилер и нямаше, когато имаше дъжд и водата идваше в джамията, по това имаше калта в джамията и гледайки с малките камени там хвърлиха. Първо джамията беше към Бейтул Макдис, но когато промени Бог киблата, там киблата правиха към Каба и джамията беше 10 фит и покрива беше висок и 105 фут беше и 9 фит беше. Първо и след това повече правиха широчина и 1500-600 се молиха хора там. В една там правиха една малка стая, където казаха суфа. Това беше на тези бедни и преселвани, които нямаха къщи. Тези хора тук живееха и бяха с име Асхабе Суфа известни. Те живееха с пророка саллаллаху алейхи ва саллям, се молиха и рецитираха Корана там. Те нямаха къде да работят. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям самия им даваше храна и когато той получаваше някаква подарък или имаше нещо в къща и даваше част на тях също, храна и другите неща пророк саллаллаху алейхи ва саллям даваше на тях. Понякога той имаше глад самия, имаше глад и каквото имаше в къщата, той изпраща се за Асхабе Суфа. Ансарите също помагнаха на тях и дадоха на тях формите, но въпреки това те бяха бедни и понякога те имаха глад и много години така стана, че когато Медина стана широчинът, някои имаха работа и някои имаха помощ от Бейтул Мал, че помогнаха на тях с парите. С джамията пророк саллаллаху алейхи ва саллям имаше къща. Каква беше къща? 15 фит имаше само една стая и там имаше една врата. Идвайки от тази врата, пророк саллаллаху алейхи ва саллям идваше в джамията. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям прави повече сватби, с тази стаи имаха другите стаи и така до джамията другите последователи се построиха къщи. Това беше джамията Нави, който беше приготвен в Медина. В това време че нямаше друга сграда, където да вършат работа за народа. За властта, това беше офис, това беше секретарят за властта. Тук пророк саллаллаху алейхи ва саллям имаше събрания. Тук всичките имаха събрания. Тук той решаваше проблеми на жалбите и така той даваше заповедите. Така приеха гостите и гостите приеха тук и всичките работи бяха вършени в тази джамия. И когато имаше нужда и тук
също бяха вързаните пленници от има такива пленници, които когато гледаха на мусулманите се молят, те гледаха как те обичат един на друг, някои станаха мусулманин. Затова сър Вилим Мюр така той пише, който е не мусулманин и много против пише за исляма, но тук той пише, тази джамия беше построена много скромна и обикновена, но пророк саллаллаху алейхи ва саллям негова джамия в историята на исляма е особена джамия. Пророка на Бога и неговите последователи в тази джамия приеха своето време. Тук колективно се молиха. Тук всичките мусулмани се събираха в петъчен ден и те се събираха тук скромно. Тук пророк саллаллаху алейхи ва саллям говореше със своите последователи за победите си. Това беше тази място, където хората идваха пред него. Това беше където той даваше заповедите до кътчета на арабска държава. Враговете търпериха с тези заповеди до тази джамия. Айша в неговата стая, пророк саллаллаху алейхи ва саллям беше дал своя живот на Бога и двама халифите също са погребени с него в тази стая. И в 7 месеца беше приготвена тази джамия и къщата. И Сода пророк саллаллаху алейхи ва саллям отиде в своя стая. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям другите мухаджирин също построиха до джамията своите къщи. И които нямаха земя до джамията, те на далечното място построиха къщите и някои купиха стаите. Хазрат Сухайл неговия брат, те са късметливи, които в тази центъра на исляма те представиха своята земя. След това последовател Хазрат Саад бин Хайсама. Хазрат Саад бин Хайсама, неговото отношение племе Ос беше, майка му Хинд бинте Ос беше. Хазрат Абу Зияд Номан бин Сабат, той е последовател, беше брат на неговата майка. Кратко име Абу Усма и Абу Абдулла казват, кратко му име. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям Саад бин Хайсама и Абу Салама бин Абу Асад ги прави двама като събратия. Хазрат Саад е от тези 12 последователи, на които пророк саллаллаху алейхи ва саллям в Бета Акбасания прави наблюдател на Медините, 12 наблюдатели, техните имена и за тяхната работа ще ви разказвам. В книгата Сират Хатамун Набийин за Мирза Башир Ахмад се пише 13 нави в месец Зилхаджа по времето на Хаджлак. Ос и Хазрач много хора дойдоха в Медина. 70 бяха такива хора. Те или бяха мусулманин, или те искаха сега да станат мусулманин. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям те се срещнаха с пророка саллаллаху алейхи ва саллям, дойдоха в Мека. Мусаб бин Умейр също беше с тях. Мусаб, майка му беше жива и тя не беше мусулманка и много обичаше на Мусаб. Когато тя знае, че той е дошъл, той тя каза, първо ела при мен и след това отива на друго място. Мусаб отговори, че аз не се срещнах с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Първо се срещна с него, с пророка, след това ще идва при теб. Той отиде при пророк саллаллаху алейхи ва саллям, се срещна с него и разказвайки нещата. След това той отиде при майка си. Тя се ядосваше, много плаче. Мусаб каза, че добро дошъл казвам, който е много позволено за теб. Ще решат всичките проблеми. Тя каза, какво е това? Мусаб
отговори това, че изоставай да не се молиш на идолите и станеш мусулманка и да вярвай в пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Тя много започна да плаче. Кълня се на звездите, няма да прие исляма. Те каза, че правите пленник на Мусаб, но Мусаб тича оттам. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям знае, че ансарите ще идват от Мусаб и някои се срещнаха с него, но по това време едно колективно и индивидуална среща трябваше, затова след хаджлък в Зилхаджа месец и по времето на нощта всичките хора в долината се събираха да говоря с пророка саллаллаху алейхи ва саллям индивидуално. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям посъвети на тях не идвате колективно, един или двама да идвате там да се събирате и да това време да се събирате там в долината. Ако някой спие, да не се събудите на него и на чакат, които не идват, когато датата дойде. И през нощта пророк саллаллаху алейхи ва саллям самия излиза от къщата си и взе с чичо Абас с него, който не беше мусулманин, но той обичаше на него. И той беше глава на семейството Хашим. Двама отидоха в тази долина и след малко ансар един и двама се срещнаха. Те бяха 70 хора и Ос и Хазрач от двете племена бяха най-първо. Абас започна да говори. Абас, който не беше мусулманин, о групата на Хазрач, Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, о своето семейство е много велик и ние го обичаме. Това семейство ще защитава на него и винаги ще защитава на него. Но Мухаммад сега иска да изостави своята град и да отиде при вас. Ако вие искате желание той да идва при вас, тогава вие трябва да защитавате на него и трябва да воювате с неговите враговете. Ако сте готови, това е добре. Иначе така да дадете отговор. Бара, който беше стар човек на ансарите, той каза, че Абас, ние слушахме на теб, но ние искаме, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям от езика си да казва нещо. И каквото той иска да даде работа на нас, ние да искаме да слушаме от него. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям рецитира няколко стихове от Корана и след това малко той рецитира учението на исляма и за правата на Бога и правата на човека. Той каза, аз искам за себе само това, както вие с родините си защитавате и така, ако има нужда, с мен да отнасяте. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям свърши своя реч. Бара бин Марур, като той взе ръката му в своята ръка и каза, че му е пророк, ние кълня съм в Бога, който ви изпрати с истината, че ние ще ви защитаваме като нашия живот. И ние пораснахме с сабите си. Той така казваше. Той не свърши своя реч. Абул Хасам, един другия човек седеше там. Той започна да говори о пророка на Бога. Той стана мусулманин, че с Ясреб ние на евреите ние имаме много стари отношения. Те ще бъдат свършени. Да не стане, че когато Бог да ви даде победа, вие да изоставяте на нас и да се върнете в Мека и ние да не станем за тука ни на там. Пророк саллаллаху алейхи ва каза, че няма да стане така. Вашия кръв ще стане моя кръв. Вашия приятел ще стане моите приятели и вашите врагове ще станат моите врагове. Тогава Абас бин Убада Ансари, гледайки на своите приятели, каза, че хората, че вие разбирате какво означава този договор.
че всеки черен или бял, вие трябва да бъдете готови за тях. Всеки човек, който ще стане враг на пророка саллаллаху, вие да бъдете готови срещу него. И трябва да бъдете готови за всяка ятва. Хората казаха, да, ние знаем. И казаха, че нашия пророк, че какво ние ще получим за това. Те питали на пророка саллаллаху, когато ще приемаме, какво ще получаваме за като награда. Той каза, че вие ще получавате рая на Бога, който най-големия благодат на Бога. Всички каза, че ние приемаме този благодат и дайте вашата ръка. Пророк съм дал своята ръка и тези 70 хора и те правиха бейт и това е бейт Акбасания. Тази случка, когато свърши бейт, пророк съм каза, те Муса алейхиссалам от своя народ, той избира 19 глави. Те станаха наблюдатели за народа. Аз искам да правя 19 глави над вас. Те станат наблюдатели на вас. Те станат като последователи на Иса. И те ще бъдат отговорни пред мен за от народа си. Дайте имената. Тогава избирах 12 хора. Той прие тези 12 хора. Те станаха глави на всяко племене и да работа на тях. И за някои племена пророк съм дал 2 глави. Те са техните имена: Асад бин Зурара, Усайд бин Хузайр, Абу Хесам, Малик бин Тайяхан, Саад бин Убада, Бара бин Маруф, Абдулlah бин Раваха, Убада бин Самит, Саад бин Раби, Рафи бин Малик, Абдулlah бин Амр и Саад бин Хесма, за който разказвам. Той също беше една глава. Саад бин Хесма, Мунзир бин Амр. По преселване в Медина в мястото Каба, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Хазрат Касуб бин Хирн, той стана при неговата къща. Хората казват, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Хазрат Саад бин Хесма, той стана при него. Той казва, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Хазрат Касуб бин Хизам при него беше, но когато излизайки неговата къща, той седеше при хората. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям седеше в къщата на Саад бин Хесма. След бейт Акбаула, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Хазрат Муса бин Умейр изпрати на тях за възпитанието на мусулманите в Медина. След това те искаха позволение за петична молитва. Това пророк саллаллаху позволил и дал заповеди за петичната молитва. За тези съвети, първа петична молитва беше първата петична молитва в къщата на Саад бин Хесма. Хазрат Саад бин Хесма в Куба имаше един кладенец, името беше Ал-Гарс. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям пиеше вода оттам. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям за тази кладенец каза, това е извор от рая и водата му е много хубава, сладка и много хубава. След смъртта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и измиха с водата на тази кладенец него тяло. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, когато ще почина, то от кладенец Гарс, вземайки вода 7 пъти измиете моето тяло. Абу Джафар Мухаммад бин Али каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям 3 пъти измихме неговото тяло с вода и в неговия не взеха неговите относия. Така с носията измиха Али Абу Руба, Усама бин Зайд, Шукран и Хос бин Хавали също измиха неговото тяло. Заради жестоката на курешите, много мусулманите първи път останаха при Саад бин Хесма. Хората, които преселваха, първо те останаха при Саад бин Хесма. И
Hamza, Zaid bin Harsa, Abu Kabsha, Mawla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to Bashi ne Wasluga, Abdullah bin Masud, ko Priselva ka, te Ustana ka pari Kashtatana Saad bin Khaisma, Sulaiman bin Aban, kaza, ko to Prorok sallallahu alaihi wasallam izriza za bitkata Badr, Saad bin Khaisma ne ko bachta, te iska khata hoti was Proroka, i kaza khana Proroka sallallahu alaihi wasallam, че давама баща и син излязоха от къщата. Пророк един от тях ще дойде. От те да избират кой. Хасма каза на своя син, само един трябва да отиде, че ти да останеш при жените, като наблюдател. Асад каза, че ако освен рая имаше друго нещо, аз щеше да остана. Но аз искам да стана мъченик. Тогава те така правиха и името излиза на Асад. Той отиде в битката Бадър с пророка със стана мъченик в битката Бадър. Амр бин Абдебут убива на него. Умема бин Ади убива на него и прави мъченик. Амр бин Абд и Умема в битката Бадър и Хандак бяха убити от Али. Али каза в деня на Бадър, когато деня излиза, в традицията пише, и мусулманите и започна война при мусулманите кафарите. Аз гледах на един човек, че на едно високо място, Асад бин Хасма, той воюва с един неверник. Този неверник прави мъченик на Асад. Този мъченик яздеше коне. След това той идва долу, той гледа на мен, но аз не знае кой е той. Той каза, че ела при мен да воюваме. Аз воювах с него, когато той падна на мен. Аз назад идвах, малко, че той да приближава до мен. Аз не харесах това, че той на високо място да воюва с мен, с сабията си. Когато аз назад отидох, когато той каза, о Ибн Аби Талиб, или тичаш, аз му казах, че синът на Иштара, той ще тича, че той няма да стане така. Иштара стана израз беше в арабите. Един човек беше, който убираше на хората и той тичаше за малко и пак се върнеше, пак и нападаше на хората. Като израз той използваха арабите, да малко да станете зад и пак да нападнете. Сали каза, когато стана строг, той приближава до мен, той нападна със сабията си на мен и аз взех със своята сабия, така ударих на него. Аз имах доверие, че аз гледах, че когато на втори път аз отзад гледах, че някой сабия носи към мен. Аз долу правих моята глава и тази сабия с то сила падна на, че неговата глава режи тази сабия. Сали каза, гледах назад, това беше Хамза. Той каза на него, че аз съм Ибн Муталиб. Че някои другите убиваха на него. Тема бин Ади, той прави мъченик на Хазрат Саад. И след това той беше убит в една традиция в битката Бадър. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям имаха само две конена. На едно коне Муса бин Умер и другия Асад бин Хасма си яздиха. Зубайр бин Авам, Микдад бин Асвад също яздаха на тези коне в битката Бадър. Мусулмани колко имаха коне, затова има различните традиции в историята.
Мирза Башир Сахиб каза, битката Бадър, мусулмани имаха 70 камили и 2 коне. И в другите книги каза, че 3 или 5 бяха. Но каквото нещата камили или коне имаха мусулманите, куфарите, неверниците имаха повече камили и коне. И те са нищожни пред тях. Но когато мусулманите, другите нападнаха на мусулманите и неверниците се мислиха, че ние ще унищожаваме на исляма, тогава тези вярващите не гледаха към оръжията си, не гледаха към конете си, заради Бога, давайки ятва, както те дадоха отговор, че заради материалните неща те не желаеха. Тук те дадоха ятва само заради Бога. И синът каза на своя баща, че аз ще отивам там. Той имаха желание, така Бог прие неговото желание и даде победа. Нека да увеличава мястото на тези последователи в рая. Амин. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.